Научният институт по хематология и кръвопреливане е основан през 1948 година като Централен институт по хематология и кръвопреливане. Преди 65 години, в 1948 година, се създава научно-изследователски институт по хематология и кръвопреливане на улица Верила. Там са текли събития от края на Втората световна война по хематология, кръвопреливане. Развитието е бурно в съответствие с това, че хематологичната наука фактически се развива в края на 40-те години и България в унисон върви в крак с обследването и търсенето на лечението на хематологичните заболявания. В началото на 50-те години се разкриват лаборатории по имунохематология и патофизиология. Създават се първата специализирана хематологична клиника в страната и лаборатория по биохимия. Откриват се клинична лаборатория и лаборатория по кръвосъсирване, цитоморфологична лаборатория, микробиологична, патоморфологична и организационно-методичен сектор. В началото на 60-те години се създава и лаборатория по кръвоконсервиране. Първите лица, които са действали, са професор Здравко Георгиев, Османлиев, професор Даскалов, които са развили принципите на лечение, интересували се от причини, от патофизиология. От 1972 година Научният институт по хематология и кръвопреливане е включен в състава на Медицинска академия. До 2008 година функционира и производствено отделение, в което се произвежда хуманоалбумин и анти-Д гама глобулин. От 2008 година с постановление на Министерски съвет Националният център по хематология и кръвопреливане се разделя на Национален център по трансфузионна хематология и Национална специализирана болница за активно лечение на хематологични заболявания. В това лечебно заведение съм почти от 46 години, от 1968 година и съм минал целият професионален път на развитие от млад аспирант до директор. Същевременно пред мен се е развивала това лечебно заведение съобразно съвременните концепции на световната хематологична наука. Постепенно се променяха концепциите и структурата на това лечебно заведение и в момента при нас са разкрити съвременни лабораторни и терапевтични звена, за които на времето само сме можели да мечтаем. Прогресът просто е зашеметяващ. Нашите колеги всички са включени както в международни научни кръгове, така и в изпитване на нови медикаменти и по този начин ние сме известни лидери на хематологията в страната. Най-големите успехи, за които искам да спомена, изразяващи основно дейността на болницата, са свързани с високотехнологична диагностична дейност, като има изграден мащабен лабораторен блок с всички модерни апаратури в 6 лаборатории, които съществуват. На второ място, това е високодозовата химиотерапия, която успешно се прилага единствено при нас. И на трето, но не на последно място,
Това е трансплантацията на стволови хемопоетични клетки, които се извършват само в нашата болница на пациенти над 18 годишна възраст. Ефектът, от които виждате на кадрите, които за нас са най-голямата гордост, а за болните успокоение и успех в следващите години на техния живот. Болницата е уникално високо специализирано лечебно заведение от национално значение, което е водещо в страната в областта на профилактиката, диагностиката и комплексното лечение на хематологичните заболявания и където се разработва в значителна степен националната политика в областта на клиничната хематология. Постъпих в болницата преди 25 години, през 1988 година, и през този период съм свидетел на това как болницата не само запази своята водеща позиция, която е имала от основаването си, но и успя да следва изключително бързия ход на развитие на науката и техниката през последните години и да бъде в крак с всички актуални диагностични подходи, методи и апаратура, които намират място в клиничната хематология и по-настоящем осигурява единственото място в страната комплексен подход, използвайки най-съвременни технологии за цялостна диагностика на болните с кръвни заболявания. В началото бяхме много зле оборудвани, имахме само един хематологичен анализатор. Сегашното състояние на апаратурата сами може да видите във филма. Имаме налични 3 биохимични анализатора, 2 кръвно-газови анализатора, електролитен анализатор, 3 клетъчни анализатора, 2 имунологични анализатора. Покриваме огромен обем от дейност, свързан с хематологичните заболявания и не само тях. Правим и много специфични за специалността изследвания, свързани главно с анемиите, като еритропоетин, с разтворими трансферинови рецептори, феритин, витамин B12, фолиева киселина. Лабораторията по цитогенетика и молекулярна биология успешно е преминала първия кръг за стандартизиране на мониторирането на молекулярния отговор при пациенти с хронична миелоидна левкемия, лекувани с тирозин киназни инхибитори. След верифициране на получените резултати, се очаква сертификат от Европейската програма за проучване на лечението и ефективността от него, ЮТОС, при хронична миелоидна левкемия към Европейската програма Левкемия.нет. Националната болница по хематология, или както ние го наричаме с голяма любов Националният център по хематология, е изградил цялата българска хематологична школа. Това, което трябва да се знае от всички, които имат досега с нашата специалност, е, че Националната болница за лечение на хематологични заболявания представлява естествения лидер на всички хематологични звена в България, тъй като нейните лаборатории, нейният трансплантационен център, нейната клиника по хематология дават възможност и на най-заплетените, най-трудните случаи да се търси разрешение, да се търси надеждата, да се търси правилния път, дори в края, дори в алтернативните възможности и да се постигне успеха, който е толкова желан и понякога толкова трудно достигаш се в такава тежка област на медицината, каквато е хематологията. Традициите в трансплантация на стволови хемопоетични клетки, или както на времето го наричахме трансплантация на костен мозък, датират някъде от средата на 70-те години, когато в тогавашния Национален институт по хематология и кръвопреливане, на който Националната болница е приемник, започват първите опити за замразяване на костен мозък и за преливане на стволови хемопоетични клетки. Голяма е заслугата в това време на лекари като доктор Османлиев, доктор Чавдар Николов,
които през този период фактически поставиха основите на физиологията в трансплантацията на тези клетки и бяха първите опити в България и да не кажа и в Източна Европа в тази насока. Казвам се Георги Иванов и съм първият трансплантиран. Искам да благодаря на доктор Ганева, доктор Арнудов и всички екип, които бяха тогава с мен. Минаха 10 години от тогава, всичко е наред. Трансплантирана съм 2006 година, с много сполучливо. В ремисия бях до 2010 година, след което се чувствах много добре през цялото време, но дойде време пак наново. Преминах на американска програма и сега пак наново съм в ремисия. Така че трансплантацията е едно най-доброто за нас, хематологично болните. И трябва да се борим за всичко, да може да се постигне този напредък, който се има в болницата. Какво да пожелая на хората, спасили живота ми? Дори всички думи на благодарност са недостатъчни. Коленича пред вас. Отново съм щастлив и се радвам пълноценно на живота. Човек, след като преживее трудни моменти, започва да цени неща, които остават незабелязани до тогава. Добива особена мъдрост. Дълбоко съм признателен и благодарен на прекрасния екип на трансплантационна хематология, които ме върнаха към прекрасния живот. Щастлив съм отново сред близките си, работата ми и приятелите. Дълбоко благодаря. На света се раждат хора добри и едни от тях сте вие – лекари, сестри и санитари. Пожелавам ви от сърце много щастие, здраве и да дарявате все така вяра, надежда и любов на болните хора. Последните години са белязани от едни изключителни постижения както в диагностичната и лабораторната област на болницата, с въвеждането на най-новите методични подходи, изграждане на изключително съвременни лабораторни структури, едната от които е в момента и под мое ръководство, лабораторията по хематопатология и имунология, в която са внедрени най-нови автоматизирани системи за диагностика, които ни позволяват наистина да бъдем едни от най-добрите в страната и съвсем спокойно да заставаме редом до колегите си в Европа. Това е лабораторията с полуцитогенетика и молекулярна биология, която абсолютно завършва кръга, пълния кръг с най-модерни диагностични възможности в областта на малигнената хематология. Това са клинична лаборатория, изключително добре развитата микробиологична лаборатория с вирусологичния център и въобще целият лабораторен блок. Последните 20 години ръководи лаборатория по нуклеарно-медицинска диагностика, която са въведени основните методи нуклеарно-медицински за диагностика и контрол на терапията при хематологични заболявания. В лабораторията са въведени основните радиомаркери за диагностика и проследяване ефекта от терапията при лимфомно болни. За първи път секторът по таласемия и патологични хемоглобини беше обособен като самостоятелна единица през 2004 година, когато се построи новата сграда към Националния център по хематология и трансфузиология. Искам да изразя от името на всички пациенти с хематологични заболявания в България увереността, че се лекуваме в една от най-високотехнологичните болници не само в България, но и на европейско ниво. Това е една болница с традиции, в която се развива наука, внедряват се най-високите технологии и се въвеждат най-иновативните терапии, тъй като хематологията е една от най-бързо развиващите се иновативни специалности в медицината. И искам да изкажа и специална благодарност за душата и сърцето, с което се работи в болницата в името на нейното ръководство в лицето на професор Тошков и целият му екип. Нека
да е здрав още дълги години и да продължава да прави това, което прави до момента. Болницата е единственото място в страната, където освен определенето на съотношението между хемоглобиновите типове, се прилагат биофизични, биохимични и цитохимични методи за определене вида таласемия или хемоглобиноза. Само тук се изследва количеството на алкално-резистентни хемоглобини, метхемоглобин в кръвта, както и някои свойства на аномалните хемоглобини. Поддържа се регистър на всички изследвани за носителство на нарушения в хемоглобиновия синтез, включващ около 60 000 души в продължение на 40 години. Дейността на звеното, което ръководя, е свързано с доставка, съхранение, отпускане на лекарствени продукти, консумативи с цел задоволяване нуждите на пациентите, лекувани и наблюдавани в болницата. Гордост за нашето звено е, че ние сме национално депо, обслужваме пациенти с придобити заболявания не само на територията на болницата, ми всички наблюдавани пациенти от нашето звено по хемостазиология на територията на България. При необходимост заделяме лекарства за други болници, като Пирогов, детската онкохематология или където в момента се лекува съответния пациент и има необходимост от кръвни фактори. Нова дейност, която ни предстои да въведеме, е разтварянето на цитостатици и приготвяне на индивидуални лекарствени форми за пациентите. Приета практика в останалите европейски държави. Във връзка с научните проблеми в болницата се поддържа по традиция връзка с доста международни организации, като най-важните са АСКО, Американското общество по клинична онкология, Американската асоциация по хематология, Европейската хематологична асоциация. Тези организации, както е известно, всяка година провеждат годишни конгреси, на които представители на болницата, включително и най-млади специалисти по хематология и по теоретичната хематология, клиничните лаборатории и клиничните звена, посещават тези конгреси. Материалите се разпространяват официално в болницата, което прави, че дейността на болницата е винаги актуализирана и усъвременена с последните достижения в областта на хематология. Болничното заведение е получило положителна акредитационна оценка за обучение на студенти по медицина, специализирани курсове за студенти по фармация, бакалавърска програма по здравни грижи на медицински сестри, лаборанти и помощник фармацевти, както и за провеждане на следдипломно обучение и специализация по специалностите клинична хематология, трансфузионна хематология, клинична лаборатория и медицинска генетика. При нас идват непрекъснато студенти, както в процеса на обучението си, така и на преддипломен стаж. Придобиват доста солидни умения и навици за упражняване на професията и част от тях даже са вече от нашия колектив. За това, че те са придобили много добри умения и навици, говори това, че те се вградиха много добре в колектива и всичко това допринася за една приемственост, която е много важна при организацията на здравните грижи. По време на всяка една административна визитация се раздава медицинска литература от световни автори, лидери в хематологията. Научно-преподавателския състав на болницата има разработени и публикувани голям брой научни продукти с висок импакт фактор в научни издания от висок ранг и с висока степен на цитирания. От 2009 година бе въведена процедура за издигане на лекар и сестра на годината, чрез която се стимулират младите лекари към по-добро професионално развитие и се създават условия за конкурентна среда.
Уважаеми дами и господа, уважаеми колеги, говори вашия капитан. Това е филмът на моя живот. Благодаря на всички за показалите високи професионални умения през последните 5 години, като вашите познания и висок професионален морал в областта на диагностиката, лечението, учебната и научната работа доведоха до това, че получихме призванието най-високо в здравеопазването, а именно болница на годината за 2013 година. Аз съм започнал моята професионална кариера в тази болница и друга не съм работил от далечна 1981 година като научен сътрудник трета степен. През миналите 32 години и половина, които прекарах във възход и падение, успях да осъществя всички мои желания и мечти, а именно получаване на академична длъжност професор и административна изпълнителен директор. Остана само една мечта, най-голямата, която бъдещето ще реши дали ще се осъществи. А това е изграждането на нова, модерна, самостоятелна болница по хематология за лечение на доброкачествени и кръвни заболявания. Дано сте живи и здрави и да се видим след 5 години в същия формат, за да честваме отново достойно 70 годишнината на това лечебно заведение.